Викай! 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 Дай! Викай! Оп, оп! А? Дай! Айде! Дай, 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 дай! Айде! Внимай! О! Айде, наш! Нататък! Айде! Дай, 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 дай! Стой там! Дай! Айде! Дай! О! Внимай! Оп! Паднали! Добре! Оп, оп, оп! Оп, оп, оп! Внимай! Оп, оп, оп! Ida! А? Оп! Да, да, да! А даш? Давай така напред вправо, покрай олия дървета от лявата страна. Давай, даш напред. Значи от другата страна е деца. Виж, един, два, три. Давай, два. Ей, хора. Това. Хоп. Чакай, чакай, чакай. Не, няма бе. Жоре, свършило е, погледне. Тука. От другата страна. Чакай. Няма смисъл. О! Кажи!
виж го. Давай нататък. Жоре. Жоре. Но пусна ли с това в гуд? Няма смисъл. Давай нататък. Давай нататък и напред да излезем на посията. Виж, че такова. Жоре, остави го сам. Един. Хайде, пускай. Хайде. Давайте до посията и излезем, хайде. Ще го бележим ли след? Хайде, няма колко да бележим. То ще такова, аз по GPS ще го... Давай до посията. Жоре, посията на 10 метра, дайте. Да. Още някой пресет станало. Давай сам. Сами, давай. Даш! Давай. Айде! Дай! Да. Айде! Даш, дай наляво! Даш! Ама не му нема, майка му нема! Дай наляво и викай! Какво е? Сядаш си с неко путка на интимно кафе. Викай да го, ама се очите колът. Дай! Дай! Хайде! Секс! Айде! Оп! Даш, пред нея сме! Айде! Напред, само търси път. Ебане го там, майка. Айде! Да. Еба! Оп! Леко яйцата! Бане го там, майка. Баси. Еба, клечката. Ой, тук е мало. Бане го там, майка. Снимаш прасето. Чакай малко лапна въздух, че си е бъл ногата. То няма такова. Ева. Ай, тука! Да.
Ай, там да излезе. Айца! Тук си търси чекала, ама виждаш ли го или? Ма надалече ли му стреля или? Надалече ли му стреля? Чакай да го види. Его е тука. То са рови нещо. Той ще умоля тук, аз не смея сляза, че... Да. Хайде да нарече, бе. Бе, добре си го дарат, ще умре някъде, ври. Кръв в тия драки. Кой знае къде се наврял?